Здравейте! Това е традиционното за всяка една година видео с отваряне на подаръците ми за рождения ден. Първо искам да кажа, че както казах и във въпросното интервю, което ще видите след няколко дни, може би, винаги ми е било много приятно, когато посрещам рождения си ден на сцена, сред фенове и да усещам любовта и на непознати хора. Много вълнуващо. За първи път това ми се случи през 2013 година, когато на рождения си ден имах представление в театрална работилница с Помато. След това през 2014 със заедно имахме шоу в Софийски цирк на сцена Акватико. Там имаше един басейн с вода и ние бяхме по средата на сцената. И пак беше много готино. Поднесоха ми огромен букет и пак публиката ми бях Happy Birthday. След това повишихме, когато през 2018 в Пловдив в зала Сила имаше 1200 души, които ми бяха Happy Birthday. Това не сме жестока емоция. Отново имаше подаръци, букети от хора, които не познавам от публиката, но знаеха, че имам рожден ден, което наистина... Абе, много е готино хора, които не очакваш и не познаваш да ти направят такъв жест. Та, днес, 2023 година, така доста градация има, тъй като специално бях поканена за рождения си ден в предаването 100% будни. Благодаря ви! Тоест, това означава, че няколко милиона души, примерно, са гледали това, че имам рожден ден. И разбира се, да им благодаря за ето тези прекрасни цветя. Дори опаковката е в любимия ми розов цвят. Наистина са невероятно красиви и ухаят прекрасно. Благодаря ви много, БНТ. Продължаваме с подаръците и имайте предвид, че това е едва ден едно, а както знаете от предишни видеа, които може да видите тук, аз обичам да празнувам по няколко дни и така да имам. И така, започвам с едно от миналогодишните ми желания за нова година, а именно бях се пожелала да имам повече колаборации с брандове и това определено се случи. Първата PR пратка, която получих днес за рождения си ден е от Ina Essentials, грижа за кожата. Това е семейен бранд, хората си имат собствени градини с роза, лавандула, гледат си всичко и произвеждат всичко сами и ми е много интересно какво има вътре. Можете да следите употребата на тези продукти в моя TikTok, Instagram, линк към всичките ми социални мрежи ще намерите долу. Мога да ви кажа, че мирише невероятно на роза и лавандула. Това са три различни маски за лице. Маскина. Много ме кефи между играта на думи между Ina и Маскина, както и Nature Ina Vox. Много е готино. И това са ведно активаторите за тези маски, както и сапун. Следете и ще видите как действат. Следващия ми PR подарък е ето тук. Това е един мистериозен плик, който също ще ме видите да отварям в TikTok и Instagram. Той е специален подарък от Sky Vision. Те подаряват всякакви най-разнообразни преживявания. Тоест, гмуркане, скачане с всякакви такива неща. Аз не си избрах нещо толкова екстремно, тъй като съм достатъчно натрошена за момента, но ще видите какво избрах след като отворя плика. Следващия подарък, който си знаех какъв е, защото тези хора са ми обещали, че за всеки повод ще ми подаряват всеки следващ Dixit. Това е много готина настолна игра. Ако не сте опитали, опитайте я. Супер красиви картини, много заребяващо. Също така си имам това цвете, което се надявам да доживее да стане цвете с цветове, преди да го убия. И най-вече имам си и картичка и най-важното си имам клещи, на които се радвам най-много, защото ми трябват. Нали? Другото е за забавление, ама си ми трябваха клещи, така че много благодаря за клещите. Преминавам към нещо, дето наистина нямам представя какво има вътре, защото абсолютно го отварям пред вас. Така. Само да кажа, че има няколко неща. Бъди русалка и бъди независима, смела и свободна. Ах, че готина книжка.
Уау! Уау! Това е супер готино! Окей, нямам търпение да си я прочета, да видя какво има. О, да! Това е картичка, хора, само да ви кажа. Това е картичка. Принцеса на пълен работен ден. О, да! Това е велико. И понеже се закача, мисля, че трябва да си го закача на входната врата, например. И без това там на пиронче се чудих какво да сложа. Ма това ще сложа, бе. Ей, аз е жестока си. Боже, вътре колко милиарда неща. 365 прекрасни мисли за всеки ден, щастливи дни. Жилото майка ми преди време ми подари такова тефтерче от Англия, в което да си записвам неща, които ме правят щастлива всеки ден. Но това е един... тук си ги пише, т.е. това са си мисли на някакви си вече така хора. От това много готино. Леле Боже! Какво си направила? Ти си ме затрупала за няколко рождени дни и коледи напред. Леле, леле, леле. Още има. А това си е такъв планер за 2024-та. Окей. Тефтер. Че нещо много забравям напоследък, че са ми много ангажиментите. Продължавам. Това е... Така правят инфлуенсърите. Това е гланц. Такъв глос. Готин. Така. И това е нещо... Някакво късметче. Това е слънце. Чакайте да го покажа. Близо. Някакво късметче. Може би, тъй като има подкова и слънче, може да е късметче за пари, не знам. Жрута, ако се чудите защо така ми блестят ногтите, това е брокат. Нямам представа защо чак толкова блести. Да, това е много готино пожелание и много красиво. Въобще толкова много, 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 много неща има в тази яка турба. Вау! Жуто, всяка година не очаквам да има много подаръци и в един момент се оказвам се страшно много. Ууу! Е, че готино! На Ситро комплект. Очевидно цял комплект. Та на туалетна вода, дезодорант и е такава диадемка на Ситро. Боже, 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 тая жена направо ме засипала с подаръци. Аз не мога да повярвам. Не мога да повярвам, хора. Колко много неща имам. Чакайте да видя. Вижте колко е елегантно и отново е моя любим розов цвят. Пудра. Така. Нали няма да го изкъртя сега, като го отворя. Защо не мога да го отворя? Не ме страх да го дръпна. Много е нежно и приятно. Вау! Направо не мога да повярвам. Те първа следва още един цял ден празнуване, така че ще има още повече подаръци. А, да. Имам си подарък от Lidl, бомбони за 1 стотинка. Кой ти ги дава? А имам си подарък бутилка Бейлис, защото си поръчах една и ми подариха втора с твикшче, но това не се брои толкова. И така, след малко ще видите и останалите ми подаръци, а за мен ще са минали 2 дни. На следващия ден си използвах ваучера от SkyVision, той беше за флотация в морската къща. Жуто на 25 духнах 23, но на следващия ден си викам, айде 32 ще си духна. И се оказа, че и в Бургас си имам пухкаво подаръче. Ден номер 3 от рождения ми ден. Вече съм с единия подарък. Както виждате, получих един много неочакван подарък. И с него реших да си взема яйце.
Днес получих също ваучери. Това е много интересно. Наистина, много е готино да подаряваш преживявания, така че съветвам ви, както и тези на Sky Vision. Та така, първото преживяване, което получих е рисуване с вино. Правила съм го и преди. Ето тази картина. Не. Тази картина съм я рисувала на рисуване с вино и беше много готино и забавно. Така че ще отида пак и втория ваучер е за... Стой тук. За кино, което също е супер готино. И нямам търпение да си ги използвам, да ги оползотворя. Ако това видео ви е харесало, може да го лайкнете, ако искате да гледате други такива видеа, влогове, анбоксинги и така нататък, или моята музика ви интересува. Абонирайте се, натиснете камбанката, както и последвайте останалите ми социални мрежи и музикални платформи. Чао!